Психическият тормоз на работното място, известен още като мобинг, е повтарящо се и систематично поведение, което цели да унижи, изолира или стресира даден служител. Той може да идва както от ръководители, така и от колеги, и може да има сериозни последици върху психическото и физическото здраве на жертвата. Признаците на психически тормоз са постоянна критика, неоснователни забележки или преувеличаване на грешките, игнориране и изолиране, отказ от комуникация, пренебрегване на мнението, публично унижение, обиди, подигравки или саркастични коментари пред колегите, прекомерен контрол, постоянен натиск, недоверие, проверка на всяка стъпка, създаване на враждебна среда, разпространяване на слухове, манипулации и насаждане на страх. Възможни последици са стрес, тревожност, депресия, намалена мотивация и професионално изтощение, проблеми с съня, главоболие, високо кръвно налягане, намалено самочувствие и усещане за безпомощност. Защити границите си и научи се да казваш не и не позволявай да бъдеш манипулиран. Помисли за промяна, ако положението не се подобри, може би е време да напуснеш или да потърсиш друга възможност. Ако се намираш в такава ситуация, важно е да се погрижиш за себе си и да не допускаш стреса да те погълне.